е разцъфнал вече дряно. Ихо, бре да си ни видиш, шумна пролет идеш. Когато цъфне първото костиче, Гайо Байо с него се закичи. Вън през гората побеляла, на пънче сяда, весела засмяна. И откъделя бяла и червена, заприта мартеници на децата и животните, горите и полята. Днес баба Марта ще дойде при животните в гората. И ние тримата ще я посрещнем. Как тримата? А къде е Мечо? Той още спи. Тръгвай да го събудим. Мечо, събуди се, отвори очи. Баба Марта иде в нашите гори. Не чува. Хайде по-силно. Мечо, събуди се, отвори очи. Баба Марта иде в нашите гори. Кой ми буди? Аз, Зайо Бързокраки. и аз, Ешко Бодлидрешко. Косо, Мечо, Петро, Ванчо. Сънлю, сънлю, меченце. Сънлю, сънлю, момченце. Пляс, пляс, ръчички. Туп, туп, краченца. Слушайте, ушички. Гледайте, ученца. Марта се задава, мартенички раздава. Йосифка Мартиничка. А стихчета и песнички знаеш ли? Не, ама ще науча. Няма време. Баба Марта бърза през горицата и носи цял бързо мартенички на чичицата. Слушай, децата сега ще ти изпеят една песен за баба Марта. Изработени с много любов за вас. Да. А знаете ли от какъв цвят са мартиничките? От бяло и от червено. Белият цвят съм взела горе от Балкана, от креспите бели. А от всеки слънчев ден съм изпрела червени кадели. Това е червено. Тригли ми даде Ешко. И с тях трак-трак и така мартиничките плета на добрите и послушните деца в детската градинка да ги донеса. Много съм рано станала и много мартинички съм бързала преди да дойда при вас. Първо на гората, да листят листата и да дойдат всичките, щъркелите, птичките. Първия певец, косът, хубавец. После бързат мартинички на градините, да цъфтят гиргините. Гладинки шарени, божури алени. Да, ябълки да зреят, крушки да жълтеят. И
на животните в гората, нали видяхте? Мечо, Зайо, на зелената поляна ме чакаха Зайо, Байо и лукавата Лисана и Кумчо, Вълчо и кой? Плакомата? Вицана. Рибките във водата, птичките в небесата, на тях им вързах мартинички на крилцата. Нависоко, надалеч да отлетят и за идващата пролет всички нас да изискат. Да, сигурно искате да знаете какво ви нося кошничката, пълна кошничка с мартинички. Да, все за вас. И питка не едина съм ви умесила. Който хапне от питката, ще е силен, ще е здрав цяла година. Ще знаят песнички. Ще знаят песнички. Да танцуват. Елате да покажем на баба Марта. Хайде да покажем на баба Марта какво можем ли. Хайде. Хайде, седни баба Марта, че е уморена да починиш. Да, отдалече, при всички ще си. Айде нещо да ми изиграеш.
хващай. Айде, посадил дядо коляво. Леко. Тежка ли дядо ряпата? Тежка е. Много трудно, не може. Кой ще помогне? Кой ще помогне? Айде, бабо, айде, бабо. Айде, бабо. Браво, танцувайте ви. Дърпай. Дърпай, бабо, Дърпай. Не излиза ляпата. Не може. Не може. Кой ще извикаме? Айде, внучката. Айде, Айде, Мариса. Да игрите, това ще се забавите. айде, победа. Айде, дърпай. Дърпай, излиза ли ляпата? Ето насам. Иди насам. Айде, дърпайте си, Кика. Дърпайте. Кой ще извикаме да дойде да помогне? Айде, Шаба. Айде, Шаба. Хващай Суза. И Грига. Дърпат и отиват. Дърпат. Хайде. Излиза ли ляпата? Ще ли да помогне? Изходихте ли са? Ложенцето. Хайде го. Айде, дърпайте, още малко се помъчете. Я да ви се помъчете се малко. Може. Тя пак се върна. Се върна. Дърпай. Не може, брат. Айде, кой ще повикате да ви помага? Айде, Роксана, от тебе да помагаш. Изпъскайте ли? Айде, пускай. Пускай, ще дърпускай ляпата. Ай, танцувайте сега. Браво, Айде, танцуваш. Много го нравите. Тежка ляпа, голяма ляпа, дядо. Много трудно. Айде, Цеци, ти виж се по-нечено. Айде,
Ой,
Аня, Значи Мартиничка. Аня, Мартиничката, виж баба Мартиничка. Здрав малкият Тошко да прави. Няма.